Тони, Кирчо и Йоана. Сега отиваме тук на една планина на екскурзия и ще ви направя едно малко филмче да видите горе-долу къде живеем и въобще като как изглеждат нещата тук наоколо. Сега това е нашата местна малка магистралка. Ето я, даже не е и натоварено днеска, доста симпатично. Значи от тук тръгваме за планината, която е голяма планина. Тая, която е до нас, всъщност тя е горе-долу като Витоша такава и то не е приключение там да се ходи въобще, тя някъде на 20 минути от къщи. Даже тя всъщност е и там в дясно, сега ще ви я покажа. Ето това, което се вижда в далечина. I'm talking about our mouth. Това там е Витошата и да кажем, а това дето отиваме сега, може да кажем, че е като Рила планина, такова голямо, то още не се вижда, но ще се види, може би след половин час. Та така, това е точно, живеем от тази магистрала някъде на 3-4 минути от тук. Ма не исках, там имаше съседи, си миеха колите, да почнем да правим филми пред къщата. За сега ще млъкна, то тук няма и кой знае какво да се вижда, да, ама все пак някакви сгради, така да придобиете някакво впечатление все пак от нашото село, нашето малко село. Тук от лявата страна това са все някакви складове и магазини на едро. А тук от дясната страна това са все разни паразити, банки и някакви измислени училища. А това беше едно китайско ресторанче. От другата страна банки разни. Мале, как няма въобще никакво задръстване по тази магистрала. То, защото е неделя, да е едно никакво време, всъщност 12 часа, всеки е отишъл да плюска някъде. Другата седмица ще ходиме до Лос-Анджелис, сигурно там и ще ви направя и там едно филмче. Там е много драматично пътуването. Айде пътя към Вегас, тръгваме към Вегас. Какво сама си говоря и си се смея, въобще си се забавлявам много приятно. Веднъж карах отгоре на тази каскада, дето се задава и като ми се зави свят и ми стана лошо, леле майко, не ми се спомня. Мани. Зеленинка тук отдясно, подсказва съпружето. Между другото там работех отляво. Значи толкова близо работех. Тук там ни беше сградата на списанието. Горе-долу на 15-20 минути от къщи работех. Минало беше, за съжаление. Why did you get this? He wants to go down Lincoln Valley Boulevard? No, I thought he wants to come back. Oh, it was my first time. Вие, ако искате и ви е интересно, всеки път, като ходиме някъде, мога да ви правя по едно филмче, така поне да придобиете някаква представа, защото... You know, you can splice pieces together right to make one movie. You have to film the whole thing. If that's what you want. Yeah, because I'll stop it in a little while. The
highway is interesting for 3 minutes, then it's not so funny. Well, you can trim a lot of it off too. You'll show me how, I don't know. Kind of plays that you make like you cut a chunk off, then you save it, copy it, and you cut some of the front off, but you just have to play with it. You can actually just cut out the pieces you want and then splice them all together. Okay. Так му ми обясняваше тук как мога от целия запис да си направя различни парчета да ги съединя, ама аз мисля, че като първо филмче ваше ви е интересно всичко да видите. То не, че в момента кой знае какво, но ето тук, където ви разправях тия безкрайни вагони празни, дето седат. Сега, преди бяха може би половин час караш и вагони, сега както виждате не е така, бяха само няколко секунди, което е надъждаващо от една страна. А тук се стесни магистралата, но ще разширяват. Айде сега едно нашето околовръстно, гледате ли какво става тук? Ай, ние строиме. Еми, добре, значи това е, след малко ще го пусна пак, защото тук нищо интересно не се случва. Я от другата страна малко навалица е. Ние сме късметли. Еми, добре, значи ще го пусна след малко, като се зададе някаква приятна природа, защото горе-долу половин час ще е все такова скучно. Айде, чао за сега.